Του πιω εγώ. Δουρά. Μόλι το που δεν βλέπει μετά, βέβαια, και το κούλε κουίσκε. Δεν εγγύσει, δεν είναι σίγουρο δεν είναι. Πρώτο που σμιφζά, δεν πρέπει να το βρει. Να τσάω το κακί, δεν τρώω με λούκ. Да. Λουμπ, μπουζιάδο. Βιτιά, το νιάς χάμι να μην τελείς. Значи, Лук, бях пуснал моето ability само да имам повече damage на меч. Да. Леле, човек, това е уникално, ти като го удриш в гърба, който иде с това ability, ти ги съсипваш. Да. Ти знаеш, че точно с два удара го убих. 100% това. А ти беше му цъкнал синята магия? На Анакин я бях цъкнал. Ха. А на Люк го бих в гърба с демиджа на меч. Да, да. Ти имаш такава и карта, нали? Мина знам. Аз съм ги нагласил, както ти си ми казал за 4-4 не ги пипам. Да, значи я имаш. Нямах да ги пипам, да не се занимавам, после ги пренареждам пак. Какво е станало с малкия? Нещо му е станало на малкия, Анчо. Що? Нещо е болен, много сериозно. Какво става с малкия, Анчо, бре? Репорт? Никой не ме чува с малкия. А буквално има зрителен контакт с малкия. Много важно шлифера на Хан Соло да е на лице преди бой. Само заради това, че то се е кръстил така зонг, седмици зонг. О, ще бъде убит. Това ще го зонгнем. 164 левела. Прекрасно. Шаран. А да, имаме шаран. Приоритет е да го заловим. Да. Dead or alive. То неговия предполагам, че ще е стрелец, сигурно. Не. Умре. Си сваля мантията, че тази горещо сега. Дарт Мол къде е? Не знам. Спуквай го. Това е слабия, зонг е навътре. Идва. Как излезна. Дяви Дарт Мол как ми излиза с замах. Агресивно. Чули Хан Соло повика. Тук много добре си изиграх тия движение. А ти гърба не си ли го усетил да го пазиш? Ами не, защото аз исках да спаса, пък то дойде зад мен. Аха. Знаеш какво направи дома? Седеше там. Зад стената и ме изчака да се приближи и прескочи директно с R1 се завъртя да дойде при теб. И ми излезе от рейндж, аз се опитах да го върна. Something's not right. I can feel it.
става? И аз не мога разбера. Каборен е много добър. Това е зонк, мисля. Да. Да. О, какви движения направи, аз направо ще го продев в момента. И това ще ранчето, което сбивахме. Да. И знае блока. Да, знае го. И то много добре го знае. Внимай, ще опитва да те дърпа там. Там се скрива, не? Да. Това е цял негов проблем, между другото. Може да очакваме горе тук. Тук е задължително 2 в 2. Тук без демичко му вкарахме. Май беше забравил за реното на Анакин. Може го гоним, може да го. Да. А, не слизай, че ако тръгна напада ми ни издърпаш и не свърна. Няма, няма. Искам да го видя. Играй го, Велт. О, даже го ръгнах с меча един път. Това е много унизително. Аз малко пак ще мога да дърпам. Искам да скочи да го избускам със силата. Сара го смеча. А, браво. Видя ли, удари го? Да, да, да. О, как ще го гавриме. А, така съм убийс. Yeah. Ядосане и играе. Да ходим на там лекичко, по лекичко. Брей, живота му много бе. Толкова пъти го ръгахме. Да, бе, наш много добре играе Skyrim. You're getting the hang of it. Let me make this simple. Ето да боля. Ха-ха. Много жестоко удря, бе. Много, много. Много може да се е внимателно сега. Оби-Он и Йода, викам. Айде. Неразрушимото дуо. Тършим от Дарт Вейдър. Ами да, но Вейдър им е слаб. Пащо, как играе. Браво. Да, бил сил. Ние му изкривихме чената. И минали рунд пак беше на коса между другото, така че... Аз въобще няма го признава, че е по-силен от нас. Къде да не имаме? Не е по-силен от нас. Между другото, неговия също не е за подценяване. Да, не е за подценяване. Как му хвана гата? Той остана затворен за вратата. О, прекрасно! Значи се получи. Получи се претакването. Вейдър няма сети да го отвори, той ще излезе от карта. Виж, Вейдър не се сеща да го отвори. А той дори не може да го отвори. Да, той няма как. Да. Прекрасно, Адаш. Аз тайно се... Не го планирах, но тайно се надявах да стане така. Трябва някак си да го разкараме оттам и да го убиеме. Аз мисля, че той ще успеем да го убием. Само внимай не те хванете, да издърпам. То ми пише, what the fuck, I'm stuck. После ще му отговоря, yo props.
Лошо, лошо. Да. Значи наистина си прав, не е много за подценяване, Вейдър. Е, колко пъти го удариха кръвта му на Макс. Е, сега момента, докато няма стамина. Браво! За малко се отвори вратата. Добре, човек. Сигурно чати. Той обаче се научи. Дарт Вейдър разбра, че ти отваряш. Явно се е научил. Kill him. Kill him now. Сега ще можеш да го убиш, Кадран? Еми, ще трябва, че ще завършим раунд. Да. А! Той потиде на другата врата, глупак. Давай, режи, режи! Що не го реза? Еми, късно се усетих. Не! Не, ти си велик! Браво, бе! Те тък му излезе, ти просто го изхвърли. Това да заслужава. Напромеш Чубака и... Рей. Да, айде. Не. Ти само доджваш Кайло Рен, като пробва да те дръпне. Да, аз ще седа зад металното. Обаче, добри опоненти. Това беше гениално тази врата, но просто ги... неутрализирах, като отиде. Чай, сега се опитам да го убия по-бързо. Я ще иде по-напред да го... Връщай се, връщай се. Браво, смазда. Сега ще дърпа гъта. Само внимание. Дарт Вейдър се подава. Да. Стой така. Браво. Да, аз го чаках само да дойде. Бъгнати контроля. Усетли как го... Чао, брата, гласува на Оли. Той даже гледа. Кажи му, независимо дали е заключен или не, не се същото. Чакай сега. О, това си го записам, беше супер яко. Бучача! Една си изпокрита. Да. Може да влезем в коридора, може да ти оферта на тебе. Айде. Бързи.
разгледаш и тръгнем малко. Ай, отвътре. Бързи. Ведър ме души. Закосам, ще да ми се свърши времето. Една секунда ми оставаше. Виждаш ли го горе? Да. Чакам да скочите и ви замръза. Идват, мисля. Отвънка са. Дай да ги заобиколим оттам. Дарт Мол виж ли какво е? Първен. Браво, смаш, да. Прекрасно замразяване. О, се отказва. Том идва така. Замразихме контролите. Тоест бъгнах ги. Йода и Оби-Ван. За добрите стари времена. Един impenetrable defense. Виждам да стрелят. Невярно. Не стига може. Боби. Боби. Ще ти да го видя лекичко. Да. Аз не спръсвам правите. Хи-хи, гора го! Майкът е мой. Аз ти бе много хърт, като се появи го нареда. Браво, бе. Той е 100% не апдейтнал нищо и сега ще го свърши, дори го си. Сега ще му фри абилитета. Като му хабе едно крило. Му хабе с едно крило, вика. Извита пада. Ооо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 
Да, просто сме играли. Просто се разбиват като песачинки в някаква огромна скала от стомана. Смаждай! We killed him! We killed him with fire! Крайна сметка нещо ново за Люк, аз ще я кажа Люк. Тръгнах да ти казвам и в крайна сметка нещо ново за Люк, а исках да кажа за Анджо. Нахалната ми сестра пресеча цял час, се водеха разговори и коментари, като я питах и тя просто каза: ми ние не разбрахме. Сега дори не ме отчита, като и говоря зад гърба. Обаче Кабо, много ме кеф тази игра. Много е свежа. Мога да играя какво пък. Да. Ще взема Майло Рен, да знаеш. Тествам. А, те дали са те ще тествам.
Не знам. И добре, че е светла на тази карта. Да. Тя е много яка за 4-4, леле. Значи аз ще питам, ти ги замразявам да ги пържиш, искаш ли? Ай. Quiet walks in the woods have been postponed until all the bodies have been disposed of. Кой ще слезе? И ти по-широко. Замразих ти, Анакин. О, и двамата ги изпържих. Браво. Със онова. Браво, смажда. Браво. Като ги беше замразил двамата, само пукна Хейл едно и мълнията да ги удари веднага. И бикър са супер жестоко. Найс. Абе, доста не съм играл на днес. Да, редно е да го верифицираме. За всички играх днес без боски и Dark Mode. Изказва ли игра? Ай, без тази. И топче. Ох, това топче. Така добре. Да, аз знам, че ще набия смините. Добре. Още малко, адка. Това хубава идея. Ще стоим тука, за да минат там. Боже, какво го направи, бе? Те не знаят кой си от работа. Мини газ. Ей, как не го оцелих? Да. Не му беше много кръвчица, така на 20-25% общо. Аз отбележа с всички без топчето. Малко трябва да разчиташ на себе си, да знаеш. Че тук не знам колко добре ще мога да приложа буба. Анакин, ако много ме тормози. Например. Може да спомнеш с преди колко много играх за Дарфон. Да. Помня. Е, добре, няма Танаки. Това е напредък. Даже в момента не спешен гръб. Ух, Хан Соло как стреля. Браво, смажда. Идам при тебе. Това ще го изкарам долно широко да си го стреля за друг. А? Ще ти е по-отгърсено. На бухата. О, браво. Това ще мина зад него. Но.
Не би до тога. Да. Да, такива сме. Yes, yes we are, Mr. Slavet. Monsieur Svavi, c'est quoi ça? Последен за време да ти пусна гласове съобщения. Добре. Маля книгата, колко става интересна. Браво, браво. Аз не мога. Много ме кеф, явно такива книги са разследване на убийство. Да. Трябва да прочета и метро, да се надъха. О, само първата ти е достатъчна. Първата е уникална. Да, те питам. Ти беше казал по първата. Да, втората и третата няма смисъл. Той самия автор си казва, че просто го притиснали феновете и вълнението и решил да напише още, но... Но само първата си струва. Тя всяка страница е уникална. Такива легенди в това метро. Много ще скефиш. Каши, глате. Да е бързо да махаме. А тази заклинателят... Е, заклинателят е... Да, заклинателят, да, това е екзорсиста на практика. Това е класически хорор. Класически хорор, на базата на който съвременният жанр за обсебване от духове е изграден. Страхотна е книгата. Може да си прошиш из вещера. Макар че на някои моменти много се размива там историята с тия вещици. Yeah. А, толкова се отказа, имаше някакъв висок лева. Дай да ги махаме, че... Аз обичам само смъртите. Да. Добре. Добре. Един удар, два зайца. Да, да. Е така бързо ги разкараме. Видяли си един удар, два зайца. Само един път ударих земята. Много добре беше. Ама ти го издърпа, то ние че имаше стая. Да, да. Аз още първи път щях да убия гриви, защото видях, че скача и го облъсна, когато той се падна долу на това. Да се махи на карта. Ще се възползвам от терена... Как се е кръсил първи? Как? Том, Ок, Джери. Оооо, много груба грешка. Нали знаеш, че като има имена, които ни дразнат? You've already lost. Това беше удовлетворяващо. Оби-Ван и Чубака и Янък и то Хан Соло, примерно. Оби-Ван и Хауа и Хауа.
Там си малко сам. Боже, аз забрах си консола с толкова движението. There is no passion, there is sweetie. Now, let us speed this up. Yeah, it could work. As you surround me, you come in rich. No, it could work. A value difference. You need to stop. Gore. Души ме. Оооо, браво. Ха-ха! Това беше яко. Добре, махнахме тракер. Да.